И здравейте хора, най-после реших да снимам, ама реших тая работа да е накупена игра. И това е Besiege. И аз тук бях почнал и си спомних, че трябваше да снимам клип. Зато и нека започвам. Това е, дето го построих, значи отдолу си избирате какви работи да използвате. Отгоре, примерно, с те сместите, например, нагоре, надолу, наляво, надясно, напред, назад. Стои връщате назад, напред. Той е гумичка, той не го разбрах за какво е, той е кошче. Те още ги разучавам, но ме е страх да не бъгна някаква работа. Добре, нека започваме така. Той бях го направил. Защото гледайте, знаете ли защо са те са отгоре? Гледайте се. Върличат на рога, готино е и гледайте се. Фащат се па джиджит, айде сега. Да. Може да ми прекопирате като мен, ама според мен ще ви е най-добре да се правите по собствен начин. Тъй. Това е другата карта. Destroy. Смаляйте го, защото, примерно, ако е много нагоре, гледайте сега като падне, може да се щупи. Но моето е малко здраво и може и оцелява. Не! Какво се щупи, бе? Но не е нещо важно, защото... фък. Добре, значи. Ето, това щупи. За сега това е нещо, което не успях да го мина, защото е много трудно. Извинете, ма. Фък! Да, един недостатък. Фък, не. То пак сложа на тъй някакви новаци, дето нищо не знаят за бомбите, да ги гръмне. Ма аз не съм прост. Гледайте сега. Ще мина отстрани като гангстерите. Те ако не ми са бъгни. Да. Краставички. Давай. Можеш. Не. Мога, бе. Мога. Не мога. Майко. Добре, ти няма как да го мина, те ще спра на пауза и докато го мина, ще го пусна. И хора, мисля, че го минах. Да! Минах го. Ей. Следващото... не. Знам го това. Гледайте сега. Подготвил съм се за тази работа. Значи, тук ще ви обстрелват тези чички. Те са подготвили. Тъй, че вземате от бронята. Вземате бронята. И примерно, примерно аз сега искам да го обърна, натискате R. Ето. Да, те. Тук пак те. И смисъл, нали има бомба тук. Сега какво ще правя? Значи,
Еми не знам, ако искате вземете той. Сега ще ви покажа. А те? Не го правя, да. Той без не може. Значи не може. Значи ще махнем рогата. Какво е това? Добре, що не може? Да. Мисля, че те и трябва може вече. Не може. Значи махаме той, махаме. Тук са колелетата. Значи те ще ги махнем. Те. Молят са. Да, yes. Значи, ето вижте обстрелват ни. Джит. Ето. Да, успяхме. Избих ги всичките. Те нека го разби. Разбием ли? Да. Бре, това беше тъпо. Добре, сега ще пробваме една магия. Не. Майка, че ще бъда. Извинявам се. Ате. Вък! Мазафакър. Не! Защо? Килем. Избих ги. Добре. Имам много малко. Аре бе, заради този шибания труп сега. Оп. I'm the gamer! Не! Майка му ще стане. Добре. За да не пада, какво да направим? Значи... Сега не си мислите какво... Може и да разум. Те. Барби къща с баба ти. Играйте с бабите си, че по-безопасно. Те е много по-готино, бро. Те е много по-готино. Я гледай. Направо го съборих. Състои. Без броните няма как да оцелее. Смисъл. Това е възможно. Аре бе. Значи трябва да сме много близко. Много близко трябва да сме. Аз направо го избих. Не, за какво пана? Не. Добре хора, сабскрайбвай, абонирайте за мен, пишете коментари долу в описанието. Може да оставя линк към другия канал, където аз ще се появявам някой път, но няма да снимам клипове, защото вече не влизам там. Пишете коментари, сабскрайбвайте и довиждане.